Здравейте, днес сме 21 април и сме във вилната зона Железница при Евгений. Тук наблизо е новият тунел Железница, там при ония хълм. По-отгоре от високото се вижда, но тук не мога да го видим. Ще погледнем какво става с нашите присадки от тази година и от миналата есен. Евгений, показвай тук да видим какво имаме. Имаме ли нещо, нямаме ли? Айде, тук имаме една топка ОНТ, което е изкарало доста. Пензирано отгоре нарочно, за да може да почне да прави разклонение на страни. Има и надпис. Има и надпис ОНТ. Това, което сме говорили, защото аз много пъти правя с уния хартийните, след това забравя да сложа ламаринките и като завали дъжд, вече не знам кое къде. Надпис е изчистен. Така, какво трябва да се направи на такова растение? Защото сега още е млечно. Трябва да се привърже с един здрава пръчка, за да може ветровете, които ще наближат, да не го пречупят. Да, да се И шинира, да иначе кастали едно пиленце отива на кино. Ще Веднага се отиде тръга на вятъра. Да. Включваме. На тази ябълка имаме също успешно прихващане на пъпка. Тая червена. Това е сума. Red Love. Да. Red Love. И тук долу има още една. Значи те сме ги слагали есента. Есента, да. На спяща пъпка. На спяща пъпка. Тук имаме също успешно стара слива. Огромна стара слива, на която сме сложили. Какво сме сложили? Това пак е ОНТ. О, Успешно. Браво. Тук са вече калеми. И отсреща, ако се вижда хубаво. Също да. Точно по листата се познава, че е ОНТ. Да, добро. Развитие за сега. Тук виждаме още един успех. Даже имаме и една слива. Тук е чачанска ранна. Чачанска ранна. Тук също е чачанска ранна. Успешно. Браво. Когато имаме плод още на първата година, това означава, че може да бъде като стрес или да спре растежа нагоре и може да се махне плода, но може и да го оставиш първата година, за да видиш какво ще роди или си заслужава. Ето. Какво имаме тук? Това трябва да е тип гала. Да. Гала, тези май Венус, пролета ги слагахме. Да. Ето тук пак тръгва. Съвсем успешно тръгва. Да, когато сложиш отзад ръката, да се вижда много по-добре, защото фокусира. Ето и тук. Директно с пак ли надпис гала или нещо Гала друго? Венус Фенгал. Браво. Момент. Опит да замажем отрез с нещо като силикон. Да, и се обаче, когато дървото е още в силно активно сокотечение, го избутва и то се отлепя. Трябва да изчакаме активното сокотечение, което върви по подрязаните дебели клони и след това може да бъде спокойно замазано, без да бъде избутвано тази замазка. Влагата повдига веднага. Да, и от тук даже от тази страна по същия начин. Докато не спре това сокотечение, после на суко се замазва. И тук какво може да кажем като заключение, че под тъничките, които ги оставяме, не на дебелите да слагаме калемите, а на подтъничките винаги има по-голям успех. Ето тук има още една. Това пак трябва да е... Това е айдерет тук отдолу. Айдерет. Тук ще трябва малко да почистим, за да може тя да има малко по-спокойно да диша и да тръгне нагоре. Имаме две присадки, които са хванали айдерет. На едно дърво по 6 сорта слагаме вече. Браво! Леко зачистване. И тук ще тръгне нагоре, после с ножиците ще прережеме хубаво. И това цялото клонче го махне отгоре. Тук имаме още една Гала Венус, която също се е прихванала. Ето я, успешно, работеща. Ето пример за тази замазка, която тук в момента вече е прихванала хубаво и няма теч. Тук също, въпреки че се опитал малко да избута, ето тук именно като мехурче. Помага, за да не навлизат. Ето тук старата замазка, която е сива и тя го пази.
Тук предполагам, като Тук дойдохме, какво имаме? Ред кан. тук е Ред Кан, също прихващане хубаво, на пъпка. Тук ще се очисти пак едното конче, ще замине, за да може да има въздух, за да може да работи, да расте. А това какво е? Това е Ред Лов на калем. Мое успешно присаждане и това през 2-3 седмици. Да. Браво. Толкова 3 седмици. И... Виж как свикваш вече непрекъснато всичко и до година си ставаш професионален майстор. До сега беше хоби. Пак ще съм си хоби. Няма да бъдеш хоби. Просто ставаш майстор вече. Тук вече близо до бунара виждаме и кайсийката. Казахме, че е изсъхнала. Това ОНТ сме сложили на кайсия. Ето виждаме, че има зелени пъпки. Та първа ще избиват, така че не се притеснява и не пипай калемите, които уж не са се хванали. Още едно успешно мое присаждане за момента. Не се знае дали ще изкара до край. Даже на единия калем вече има и пъпка, което в последствие ще ги уроним да не изтормозат самия калем. Какво си присадил тогава? Това е Ореон. Това от бай Георги. Калеми. Браво. На Джулията? Тук Джулия с много присъди хруши. Най-различни. Имаме пас Красант Премиер. Едното не сме още сигурни дали се е хванало, другото вече има леко зелениково по пъпките. Мисля, че успешно. Тук имаме конференция. Едното вече се е разлистило, другото тръгва. И щом